И здравейте хора, днес сме в Пиви България и ще правим giveaway на Диамантен меч, Enchant. Ето го и него. Shard тройка, Knowbig двойка и Unbreaking тройка. Мисля, че и добър с Unbreaking, само дет няма Fire Looting, но просто не разполагам с друг. Имам един сет, Pro тройка с, даже на някой има Fire Protection-ка, както и да е, Full меч, с който аз много се гордея. 30 Gunpowder, 6 легендарки и също ще има една голданка към гивалея. 4 магма крим, мисля, че и той, Glowstone, 19 Blizzard и така. Имаме на Sharp 4. Sharp 4, мисля, да, Sharp 4 Knowback 2, Looting 3. Тя мисля, че е добра, но ще я дам на един мой приятел, за да може да фарми за Gunpowder, както и да е. Това беше от гивалея, надявам се да ви харесал. Ще го кача в най-скоро време, даже може би веднага ще го кача. Не знам, ще реша. Както и да е. Довиждане!